Преди дни стана ясно, че преброяване 2021 няма да се състои от 1 до 15 февруари, а няколко месеца по-късно, от 7 септември до 3 октомври. Промяната, която Министерски съвет взе по отношение периода на протичане на преброяване на населението и жилищния фонд, може да доведе и до отлив на записаните преброители, тъй като до тогава има много време, смята председателя на Временната комисия по преброяването в Кърджали Себахтин Риза. Иначе в края на миналата година Родопската община успя да събере нужните 330 души за преброители и контрольори. Нещо повече, към момента разполага с 10% резерв, или това са общо около 360 желаещи. Нововъведенията сочат още, че преброяването чрез попълване на електронна преброителна карта ще стартира на 7 септември и ще продължи до 17 септември тази година. Това чрез посещение на преброители ще се извърши от 18 септември до 3 октомври. Промяната се налага поради епидемичното разпространение на COVID-19 и съществуващия риск за здравето на преброители и преброяваните от тях граждани.